Кои са участниците и какви са темите на докладите им в есените музейни четения с Боряново в Исперих? Имаме около 26 доклада. Есените музейни четения с Боряново са посветени на 30 годишнината от създаването на Исторически музей Исперих като самостоятелна институция. До тогава е бил филиал, бил е музейна сбирка. Значи от 21 май 1984 е самостоятелен музей. На това събитие е посветена цялата ни конференция. Докладите са около 26. Има много малък брой археологически доклади. Основните са на етнографска, историческа и музеологическа тема. 30 години никак не са малко. Кои са акцентите в това му съществуване през годините? Като на всички български музеи през последните 30 години. Оцеляване и надграждане на постигнатото. А имате ли финансиране за това и ресурс? Ние сме от момента на възникване, някъде до към 2002 година, сме били на бюджетно финансиране от община Исперих. След това сме на делегиран бюджет и сме делегирана държавна дейност в областта на културата, както много общински и регионални музеи в България. Така че имаме някакво осигурено финансиране, освен това приходите, които постъпват в музея от билети, продажби на сувенири и други дейности, остават при нас. Така ние можем да ги използваме за поддръжка на паметниците на културата, тъй като, знаете, музеят трябва да се грижи за голям археологически резерват и за световен паметник, за проучвания, публикации и основните средства отиват за поддръжка. Тези, които не са, нали, фонд работна заплата. А предвиждате ли издаване на научен сборник от днешните есени музейни четения? Разбира се. Всъщност това са 13-те поред есени музейни четения. До този момент са издадени 10 тома. Десетия том излезе на 24 септември и смятаме, че 11-тият том ще бъдат докладите от тези четения. С научните доклади обаче не се изчерпват активностите, свързани с историята и археологията в Исперих днес. Откривате и две изложби в следобедните часове. 30 години исторически музей Исперих и археологическо лято 2014 в художествената галерия в града. Към кого ги насочвате и какво съдържате? Изложбите са насочени както към специалистите, които в момента присъстват на конференцията. Тук отварям една скобка. Присъстват специалисти от музеите в Казанлък, Попово, Шумен, Варна, Силистра, Разград, от Национален етнографски комплекс Етъра. Те са интересни не само за нашите колеги, археолози, историци, етнографи, но предполагам ще са много интересни за обществеността в Исперих, защото дейността на един музей е не само научна, тя е свързана и с огромна популяризаторска работа, но популяризаторската работа не оставя някакви трайни следи. Ето, хората си спомнят, музея проведе, еди какво си мероприятие направи това и това. В момента те ще могат да ги видят последователно в годините, откъде сме тръгнали и какво сме постигнали до този момент. Освен това, и в такъв момент дори самите ние се учудваме на мащабността на собствената си дейност. Археологическо лято 2014 ще покажем находките, които тази година открихме при разкопките на тракийския укрепен град в Боряново. Благодарение на едно финансиране от Министерство на културата, ние можахме да работим почти 2 месеца, както и да извършим нормална полева консервация на откритото. Това ли са първите стъпки за социализация на новите археологически разкопки и артефакти, които открихте през годината? Социализацията, разбира се, мислим за нея, но в момента обекта е в процес на проучване. Именно във връзка с социализацията тази година бе предприето от ръководителя на обекта професор Стоянов от Софийския университет. Беше предприето проучване на втория кръг крепостна стена и това го правим с цел, след като се проучи тая една доста голяма част от крепостната стена, да може да се експонира, тъй като до момента е открит само първия кръг от крепостната стена, първия пръстен, който има една аварийна консервация, но за експониране е необходимо целият комплекс, който включва и втория кръг и крепостната стена около южната порта да бъде разкрит точно
Това беше единия обект, на който се работи. Втория пункт, на който се работи, беше югозападния квартал на Тракийския град, който се предполага, че е бил всъщност централния царския квартал. И там имаме също много интересни находки. Откри се част от жилище с много запазени съдове, голямо количество запазени съдове, на запазена ситуация, хваната в такъв момент. Не знам дали знаете, че всъщност Тракийския град в Зборяново, предполагаема гетска столица Хелис, е бил разрушен от земетресение. А затова е изключително интересно откриването на почти изцяло съхранена ситуация в жилище.